Новият анекс към националният рамков договор за медицински дейности какви възможности дава? Питаме доцент Васил Пандов, бивш председател на надзорния съвет на Здравната каса. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер на вас и вашите зрители. Започваме с това. Много лекари, сигурно медицински служители ни гледат. Как тяхното възнаграждение да бъде адекватно? Имаше една идея, тя не се осъществи обаче. Каква да бъде началната заплата на един лекар, който току-що е специализирал и започва работа? Да. Идеята беше, всъщност тя не е идея, тя беше реализирана по реда на колективното трудово договаряне. От една страна има синдикати на медицинските специалисти, които искат едно достойно възнаграждение, каквото безспорно им се полага. И то е резонно това. И то е резонно, точно така. Полага се не само по силата на нашето законодателство, по силата на международни актове. И в хода на това договаряне бяха определени едни минимални нива от вече известни 1500 лева за специалист по здравни грижи, 2000 лева за лекар съответно. Като в предходния анекс към националния рамков договор тези април месец. Нива, април месец, точно така, края на април, бяха заложени като изискване за получаване на съответното възнаграждение от Националната здравноосигурителна каса. Корелативно на това бяха увеличени, така мога да кажа, рекордно цените на клиничните пътеки. Т.е. средно 25% увеличение ръста на клиничните пътеки. Само по себе си изчислението показваше, че ако лечебните заведения имат достатъчно пациенти, те биха могли да заплатят тези възнаграждения. Как беше направено това изчисление? Преди това, знаете, те получаваха една фиксирана добавка за COVID, която беше определена пред централния бюджет, се заплащаше бюджета на Националната здравноосигурителна каса. Взимайки тази сума, колко е било месечно тази добавка, изчислено спрямо това месечно колко се увеличават бюджетите на лечебните заведения, сумата беше почти двойна. Т.е. би трябвало те да могат да заплатят тези заплати. На вашето обаче място прекъсвам ви, защото е важно. Да. Много директори на болници казват, ние не може да си позволим това увеличение на заплатите и финално не отговаряме на тези критерии, на тези изисквания. Да. Това, което обаче се получава, е, че някои лечебни заведения, те го направиха по-големите, университетски болници, някои други, не само, независимо от вида на собственост, общинските са една отделна група, както винаги знаем, много от тях успяха да заплатят тези възнаграждения. Последните дни от нашия мандат, когато бяхме, направихме едно проучване докъде те са стигнали с увеличението на заплатите. И това, което се установи, е, че близо 95%, и това го заяви председателя на Лекарския съюз, го потвърди тези дни, са достигнали нивата, които те са получавали тези добавки на COVID. Т.е. те са увеличили с толкова възнагражденията, които вече включват добавките за COVID фиксираните. Т.е. от една страна целта беше постигната именно тези добавки, които по закон здравната каса тя не плаща заплати, тя не плаща добавки, тя плаща за дейност. Те бяха включени в, както казах, цените на пътеки и те достигнаха тези възнаграждения. Проблема е обаче, че голяма част от тях, както казвате, не достигнаха тези стойности. Примерно 2000 или 1500. Много от тях, примерно 1400, точно други така. 1800. Заплатите тук не могат да бъдат изплатени с това увеличение, за което говорим. Тук обаче идва един друг концептуален въпрос. Както казахме, по закон здравната каса не плаща заплати. Тоест, ако едно лечебно заведение няма пациенти, миналата седмица управителя на НЗОК посочи, че в момента заетостта на болничните лечебни заведения около 50%, ако не се лъжа, т.е. при липсата на пациенти няма как и те да имат тези приходи, с които да заплатят тези възнаграждения. Оттам нататък се стига до ситуацията, при която, както имахме тук пълно единодушие с Лекарския съюз, тези, които работят, те могат да си позволят тези заплати. Проблемът е за тези, които нямат пациенти. И как да платят тези заплати? Как да платят? При тях се постигна, както казах, определено увеличение, но не в тези размери. И тук въпросът е следният, всичко обвързано, както знаем. 12 години или повече, може би не са 12, няма реална регулация на лечебните заведения. Те се увеличават постоянно. Много повече от 12. Ние сме първи в Европа по, вече това го знаят и неспециализираната аудитория, първи по болници от глава населението в Европа. Съответно при нас пирамидата е изцяло обърната. Профилактика спрямо болнично лечение, което знаем, че е по-скъпо. И
Целият този процес в крайна сметка води до това, че държавата от една страна направи каквото може, но тя не може да плаща заплати. Тоест механизма, онзи извънреден механизъм, който беше по време на пандемията от коронавирус, той не може да продължава постоянно. Иначе държавата ще се превърне в един платец на заплати, което, както казах, може да влезе в колизия с държавата. Но разковничето е, че има много болници. Само, че няма власт, която да каже затваряме тази и унази болница, защото се страхуват от протести. Този въпрос го задавам вече години наред и отговор няма. Сега, тук това, което можем да кажем, имахме срещи, например, ще дам примери със Световната банка. Те дадоха следния пример. Естония, в един момент, когато се трябвало да реформират болничната си помощ, от около примерно 100 лечебни заведения за болнична помощ, са ги окрупнили на 18. Тоест, провели се една наистина реформа. За да се проведе обаче тази реформа в момента, ние трябва да изработим нова национална здравна карта. Ние започнахме този процес, говоря вече от гледна точка на Министерството на здравеопазването, но ние, за да направим една адекватна за реформа здравна карта, трябва да променим критериите в нея. Не просто да съберем отново данни, защото ние ако просто съберем данни, изводите са ясни. Населението според последното преброяване значително намаляло, което би съответствало на много по-малка потребност от болнични лечебни заведения. Да, обаче виждаме какво правят другите европейски държави. Някъде откриват здравни служби тук. Имаме страшно много болници. Една голяма част от тях са в лошо финансово състояние. То няма да става добро. Разбира се. За съжаление, тук какво прави държавата? Тук въпрос... Може да покрива дългове на държавни болници. Редно ли е? Държавата може в определени случаи, когато, да кажем, една болница е структура определяща, например е база за обучение на медицински специалисти, може в определени случаи да се намеси. Но принципа не е държавата. Знаете, те в годините се увеличават. В момента са около 650 милиона натрупаните задължения на болниците. На публичните предприятия. Не говорим за лечебните заведения, които са частна собственост. Тези 650 милиона държавата последните години не е имала и намерение да ги покрие. Нито в момента има такава концепция, защото даже и да ги покрием, те след 5 години пак може да са 650 милиона. Тоест, необходимо концептуално решение в тази насока. Но аз бих искал да се върна и на темата. Да. Как се трупат тези задължения? Защото виждаме болници с немалко задължения. Давам ви пример с Пирогова, давам ви пример с Александровска. Да. И още е много дълъг е списъка. Да, списъка е дълъг и в същото време има големи лечебни заведения, които нямат задължения. Например, Света Ана окръжна болница, Света Марина в Варна, Иван Рилски в София. Има големи Света болници. Света Екатерина. Света Екатерина, да. Тоест, значи стигаме до управлението. Стигаме до управлението, точно така. В един момент, когато се направят много пъти, за тези задължения стоят едни капиталови разходи, т.е. оборудване, ремонти, да, те са необходими, но те трябва да са обвързани с съответни разчети. Т.е. какво може да си позволи лечебното заведение и какво не може. Безспорно е, че, примерно, Пирогов, лицето на спешната помощ, много от нас, които са влизали в партерния етаж, където са приемните кабинети, ми те не са ремонтирани от поне 15 години. Тоест има ремонти. Ние без Пирогов не можем. Без Пирогов не можем. Точно системата така. Не може без Пирогов. Точно така. Всяка една държава определя такива структуроопределящи болници, които са, както ги наричат образно, гръбнака на здравната система, които със сигурност трябва да се съхранят и които трябва да се управляват. Но да се съхранят означава и да се управляват добре. Това, което се случва, е, че контрола от страна на държавата също може би не е бил адекватен. Примерно ние за тези... По ваше време имаше ли добър контрол? Ами, ще дам един пример. Ние имахме едно звено, нарича се вътрешен одит в Министерство на здравеопазването, което само за първите, може би, 7 месеца на тази година или 6, извърши двойно повече проверки, отколкото за цялата минала година извършило. В резултат на тези проверки се установиха, те станаха публично известни, редица нарушения. Разбира се, това не е само функция на органите на Министерство на здравеопазването, а и функции на други органи, които в България знаем, прокуратура, Министерство на вътрешни работи, които също трябва да имат отношение към този процес. Но със сигурност биха могли и би трябвало по същия начин контрола да се засили. Не може една болница, която, например, е Радунци, или забравих примера, малка болница, да е проверявана за 5 години 10 пъти, а голяма софийска болница 2 пъти. И на финала на нашия разговор, дали сме готови за поредна COVID вълна? И дали има пари в бюджета, евентуално за тези въпросни 1000 лева, които очакват медиците, които са на първа линия? Ами, това, което може да кажа, е, че като цяло системата е готова. Това се видя от последната сега вълна през август месец, така наречена вълна. Математическите модели, които бяха заложени от януари,
вече много точно, както видяхте, имаше модел, който е публично известен. Имаше се почти в до ден се направи предсказание кога ще започне кривата да се пречупва. Болниците не бяха натоварени. Експертите, аз разбира се, не мога да се меся в работа на експерт, но те посочиха, че това, което ни очаква, не е в никой случай това, което е било. Съответно, нашия план, ние имахме нови планове. Знаете, всичко беше вече вкарано в една предвидимост, в едни степаловидни мерки и до тук те работиха. Включително... А парите за първа линия? Сега, парите за първа линия, такива пари за първа линия не се предвиждат по класическия начин за плащане на първа линия. Както казах, този модел, който беше кризисен тогава, който трябваше да гарантира непрекъснатост на лечението, вече няма как да се приложи. Например, с този анекс бяха увеличени определени дейности като стойности, обаче, не като фиксирано възнаграждение, стойности, които НЗОК заплаща за определени анестезиологични процедури и за други. Добре, и съвсем на финала на нашия разговор, кога ще имаме реално стойностяване на клиничните пътеки? Защото знаем, в годините това беше основен проблем. Да. Клиничните пътеки са инструмент за финансиране, който дълго е бил обсъждан. Няма тук сега за една минута да изчерпваме неговите недостатъци. Проблемът е, че той в годините не са вървяли еднакво стойностени. Знаем, че има клинични пътеки, които са по-добре устойностени. Има даже други, много добре устойностени. Много добре устойностени, други, които не са. Например, ние значително повишихме последните 6 месеца за педиатри и майчино здравеопазване АГ пътеките. Но концептуално целият модел няма да се промени. Изчерпан ли вече? Ами, може би до голяма степен е изчерпан, но пък преминаването към диагностично свързаните групи бяхме заложили едно пилотно такова преминаване, което не успяхме да реализираме за тази година, но преминаването към него пак трябва да бъде планирано. Тоест, като много неща, България да не се окаже, че новия метод на финансиране води до повече недоволни, отколкото познатия стар. Да, защото какво се оказва? Има пари за здравеопазване, те се увеличават, никой не е доволен, нито пациенти, точно така, нито лекари. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Благодаря. Сега следват рекламите, ви останете с нас.